Звъни звънец сега на прага, приканва младите ята. За всички тази песен блага, врати разтваря към света. Днешният ден бе съдбовен и за 60 първокласници в Димитровградското средно училище Любен Каравелов. Тържеството бе уважено от кмета Иво Димов, областният управител Станислав Дечев, началникът на регионалното управление на образованието Христина Боева, общински съветници и още много гости. Скъпи ученици, това е най-ценният път, който ще ви отведе в необятния свят на науката и ще ви направи уверени и отговорни млади хора. Нека учебната 2018-2019 година бъде година на добрите дела, на отличните резултати, на всеотдайните и търпеливи учители. Днес започваме учебната година, за която от сега можем да кажем, че ще е изпълнена с вяра, надежда и любов. И мъдрост, разбира се. Днес бе открита и новата спортна база в училището. Освен основно училище Любен Каравелов, още 5 учебни заведения в града получиха нови придобивки, а инвестицията е на обща стойност над 6 милиона лева. Да осигурим възможности за спорт и развлечение в 6 училища. 6 училища, в които са 74% от учениците на територията на община Димитровград. С нови площадки по волейбол, баскетбол, лекоатлетически писти, футбол, площадки за безопасност на движението. А тук, в училище Любен Каравелов, успяхме да направим така, че да възстановим и емблематичната релефна карта на България. Вместо да пререже лентата за откриването на новите придобивки, Иво Димов символично подари на децата футболни, баскетболни и волейболни топки, тенис, ракети и други предмети. Първокласниците показаха, че са подготвени за училище. По-големите батковци и каки в втори клас пък им връчиха символично ключа на знанието. Сутрин раничко ще ставам, рано да не закъснявам и без мама обещавам, сам самичък ще се справям. След края на тържеството първокласниците влязоха в новите си класни стаи. За спомен от първият учебен ден всеки от тях получи за подарък комплекс ученически пособия. След тържеството кметът и гостите разгледаха новата спортна база в училищния двор и релефната карта на България.